тези, които са така по-млади и са се родили след създаването на Гартнер. Може би ще бъде интересно. Хубаво е, че виждам толкова разнородна аудитория и като години, и като излъчване, мъже, жени, бих казала и така доста по-млади хора. Радостно е, че в днешно време хората обичат да се възползват от познанието и са любознателни. Следят много информацията, която излиза основно в интернет и мрежите Web 2.0, които са, както знаете, напоследък основен начин за комуникация между общностите. И за да говорим за това проучване, би било добре да знаем в каква среда то е било провеждано, за да можем да направим анализа на данните коректно и правилно. Ще започна с много кратка информация за Гартнер, но достатъчно изчерпателна и достатъчно предоставяща възможност на всеки един от вас да прецени каква компания е. Над 30 годишен опит има Гартнер в световната IT-индустрия, основана през 1979 година. Това е публична компания, която е на NASDAQ в момента. Централата е в Станфорд в Америка, Европейската централа е в Лондон. Има представителства в над 80 страни. 4000 служители по цял свят, от които 1200 анализатори,